Ръководството на БАН прекрати мандата на професор Христомир Брънзов като директор на Националния институт по метеорология и хидрология. Той посочи, че това решение е било очаквано и допълва, че ръководството на институтът също ще се оттегли в знак на солидарност. Бюджетната комисия на Европейският парламент одобри в сряда повече от 2 милиона евро помощ за наводнените региони в България през 2017 година. Парите са отпуснати от фонд Солидарност и са част от по-голям транш от общо 34 милиона, които ще бъдат насочени към други държави, пострадали от природните бедствия през изминалата година. Европейският съюз е готов да предложи партньорство на Великобритания, след като тя го напусне с най-големи възможни свободи, но то няма да включва оставане в единния пазар. 7 месеца преди Великобритания да напусне Съюза, страната все още не е постигнала споразумение за условията на своето напускане. Тези и още новини четете в сайта на Информ.